Какво ни кара да се чувстваме мотивирани и да искаме да предприемаме каквото и да е в живота си? Ще откриеме, че всъщност мотивационните модели или нашите драйвс влияят най-дребните и най-елементарните решения, които вземаме в живота си. Когато всъщност плащаме на хората, за да направят дадено действие, което иначе не биха го направили, ако го нямаше този стимул, е нещо, което безспорно работи. Вариации на пръчка и морков има всякак. Макар че някои от съвременните изследователи твърдят, че всякаква една такава външна мотивация има само временен ефект върху мотивацията на хората. Трябваше да стана търговски директор на Телеком в Нигерия. Парите бяха отличаващо толкова по-добри от всичко, което някога съм пожелал. Изглеждаше като перфектно да го, т.е. мотивация 2.0, изпитвах драйв. Втората част беше security пакет. Ще живея в селище на Oil Workers, защитено от 4 кули с 72 мм картечници, и ще ходиме с бронирани коли на работа. И не го приех. И стигнахме и до третия тип мотивация, или това са някакви вътрешни мотиватори. Мотивация 3.0 обикновено идва в 3 простички категории от мотивационни фактори. Първата категория той я нарича автономност. Някой от вас играл ли от тези тъпите игри, които трябва постоянно си подобряваш някаква ферма? Някои от нас просто са луди в това не просто да постигат нещо, ами да бъдат малко по-добри от вчера. Както видяхте, изключително мотивиращо за мен, може да е не толкова мотивиращо за вас. Долните 2 пирамиди на Маслоу определят колко ще работи средната част от мотивация. Трябва да откриете онези вътрешни мотиватори, които задвижват хората и да се опитате като организация, процеси или вие самите да намерите оная среда, която сериозно ще развие вашата кариера, защото попадайки там, sky is the limit.